Този ефект се казва гръбни коментара. Сега ще ти покажа как да го направиш и ти. Първо задържаш на коментара, който си избрал и цъкаш Add to Story. Сменяш фона на черно и позиционираш коментара вертикално. Сега го скриншотни и крупни снимката. Принтирай го и изрежи ъглите. Трябва да стане нещо такова. А сега ти трябва линия и зелен лист. Вземи листа с зелена хартия и я уви около линията. А сега намери нещо подобно на това. Light stand или закачалка, за което да можем да залепим линията вертикално. И сега имаш тази зелена линия в единия край на видеото. Залепи коментара за нея. Снимай две видеа. Първото видео е как хващаш коментара. После махни линията от видеото и заснеми още едно, без нищо отгоре. Добави тези две видеа в After Effects или CapCut и с Key Light в After Effects или Remove Background в CapCut премахни зеленото. След което наложи и сложи отдолу видеото, в което няма линия над теб и го включи. Сега трябва да изглежда сякаш коментара левитира. Последно наложи снимка на коментара върху хартияния такъв. И точно когато ръката ти докосва коментара, направи кът. Трябва да получиш нещо такова. Последвай ни за още такива бързи туториали.